Отново сме в нашото дискусионно студио, където продължаваме дискусията за това какви са политическите перспективи пред българското общество. Това е същинския въпрос. Доктор Върбаков, не закъсняха ли точно тези стари системни партии, за които говорим, и с излъчването на кандидатури за президентските избори, а и в някаква степен с своето обновяване? Тук най-вече за ГЕРБ и БСП можем да говорим, защото истината е, че може би ако ГЕРБ по-рано бяха започнали това обновяване, щяха да стоят по-стабилно. БСП също. Сега трябва да правим, да ги разграничим двете партии, ГЕРБ и БСП, защото БСП очевидно се нуждае повече от освежаване. Госпожа Нинова го направи при няколко години и сега продължава. Докато ГЕРБ, тя е сравнително нова партия. Тя е на 10 години, но вече се нуждаеше от едно обновяване. Аз като човек, който познавам отчасти някои от структурите в дълбочина, искам да споделя, че доста отпор имаше от така, някои лидери на регионално ниво да сдадат пост за по- така нови лица, млади лица. Аз искам да допълна госпожа професорка, която тя е изключително аналитична, тя е политически психолог, разпознаваема в медийното и обществено пространство. Точно Йордан Цонев от парламентарната трибуна каза: ами ще се сгодим. Ако трябва, ще се сгодим. Императивно, точно, ясно и конкретно. Какъвто изказ, като че ли все повече е необходим в българския парламентаризъм. А не само да говорим за промяна, за задкулисие, за подсординка, което това вече не върви сред обществото. Изморихме се. Всичките се изморихме. Преди 2017 година, ако не се лъжа, когато ГЕРБ беше първа политическа партия, парламентарна, тогава беше съвсем в началото на мандата на Румен Радев, а и всъщност ГЕРБ трябваше да направи коалиционно споразумение с патриотите. И това няма нищо лошо. Да, имаше и изказване, че те са крайни патриотите, визираме Националния фронт. И Националния фронт. Но ако трябва да бъдем точни, като че ли в България все още не е озрял момент, а може би започва вече да озрява, да има такава широка коалиция. Или по-скоро коалиция между диаметрално противоположни политически формации. Така че аз няма да се учуда, ако се направи, за да има следващо правителство, и то при всички положения ще е така, няма друг начин, ако има коалиция между партиите на статуткото, както така казва, което това е много грозно, между другото, да се подхвърля такива. Това има негативна конотация. Не може ти да казваш партия на статуткото и по този начин да елиментаризираш партия, зад която има стотици хиляди гласове. Добре, но... И всъщност, както в Германия беше станало, едва ли госпожа Меркел е радостна, че трябваше да направи коалиционно споразумение с социал-демократите на Мартин Шулц. И когато попитаха шефа на ЕНП в България, какво бихте посъветвали Бойко Борисов, защо да не направи коалиция с БСП? И той тогава каза: не мисля, че България и българската политическа мисъл е дорасла до това ниво, каквото е немско. Да, точно. Свързано е с но все повече това, което госпожа професорката каза и така имплицитно го подчерта, е, че дойде време, когато българският парламент трябва наистина да говори за коалиции, но вече открити, широки, ясни, прозрачни коалиции, а не зад кулисни, защото ние знаем ДПС с лоста си на влияние, как регулира политическото действо въобще на българския парламентаризъм и изпълнителна власт за последните 30 години. И куриозният случай, който е, макар че той не е куриозен, пак ДПС се оказа в много важна ролева позиция за отключване и за отпочване на това затлачване в българския парламент. Защото това не е партия на промяната,
А госпожа професорката направи лапсус, който е много точен. Това са партии на подмяната. Не беше излъгаха. Лапсус. Не беше лапсус. Не беше ли лапсус? Не беше. Излъгаха. Излъгаха българския народ. И затова ще има много сериозен отлив от тези политически формации. Трябва да сме наясно, че до тук бяха мутри, влизаме, излизаме, възлизаме, приключиха. И те затова сега се презастраховат. Ние ще подкрепиме Кирил Петков и Асен Василев. Настимир Ананиев, той винаги е хлъзгав, веднага отиде за да подкрепи, защото много добре знае, че няма как да влезнат в следващата легислатура. Добре, но голямата коалиция, аз съм напълно съгласен с вас, че някак си хората започват да озряват за нещо подобно, особено на фона на здравната криза и да, евентуално мигрантска такава. В добавка с инфлацията, която е неизбежна, ще засилят тези настроения. Но прегръдка с ДПС, всъщност до сега винаги е водила до изключителни... Това в същия случай и с ГЕРБ сега политически роля поема. Искам да кажа нещо много важно. То е, не е на база отношение или оценка на ДПС, то е на база на изследвания в целия свят за това, тогава, когато имаш някой... Ай, между другото има и българска поговорка, май сега ще я кажа каква е. Когато трябва... Има преговори и когато има страна, особено в международната политика това се ползва, страна, която не играе според правилата на международната общност. Едно от основните, как да кажа, изисквания като теорема в международните преговори и отношения е: приеми тази страна в своята среда, за да я цивилизоваш, т.е. да я вкараш твоите правила и за да я контролираш. От тази гледна точка, нежеланието на устойчивите български партии да работят с ДПС в някакъв смисъл за мен е грешка. Защо е грешка? Защото поставяйки ги в позиция на изолация, това означава, че ги вкарваш или ги им даваш възможност да търсят, защото те винаги ще присъстват. Скоро време вие няма да видите парламент без ДПС. Те си имат свои постоянни... Тоест, никой не може да ги прескочи. Не можейки да ги прескочи, някой трябва да ги контролира. Не да се говори за обръчи от фирми, а да има видим, прозрачен контрол върху поведението. Затова е много по-добре, не неформално, да се водят преговорите с тях, коя политика да подкрепят, коя да не подкрепят. Защото реално погледнато до този момент преговорите, отношенията бяха такива. Никой не иска с тях, но никой не може без тях. Когато трябва да се гласува дадена политика, се отива в стаята и се говори. За това разумно е, съгласни ли сте да застанете, да гласувате. И те могат тогава, когато нещата не са формализирани, да си поставят условия. Докато ако те чисто вече формално са в определени взаимоотношения и не са само отстрахирани от политическите партии, т.е. отричани, тогава съвсем легитимно може да се осъществи контрол върху тяхното поведение и всичко да се случва пред очите на избирателите. Затова моята теза е, че ДПС не трябва да бъде така отричано, говорено само срещу... Сатанизирано. А трябва да бъде... Защото те са доказали, че могат да бъдат и ефективни. Т.е. те са имали и обучение на своите кадри. Виждате, че хората им в Европейския парламент доста добре и професионално се справят в сложната европейска материя. Говоря за европейските им депутати. Т.е. това са хора, с които може да има диалог. Да, но в съзнанието на хората, когато чуят ДПС на вас, убеден съм първо нещо, което изниква като най-скорошен план е 3-5-8. Те, винаги, сега, когато някой чуя, че ДПС, нека да ви кажа какво е в съзнанието на хората. Това е в съзнанието на определени избиратели. В съзнанието на други избиратели, когато кажете ДПС, знаете ли какво казват? Казвам ви го от данни, от фокус групи. На ДПС казват, те си знаят интереса. Обучават си хората. Добри професионалисти. Партия, която много държи на обучение на кадрите. Даже е имало такива изрази в миналото. Защо българска партия няма такъв лидер като Доган, който да може
да се справя така, и да оцелява в годините. Тоест, от една страна е 3-5-8, от една страна, която трябва да бъде контролирано това 3-5-8. Това е това, което трябва да бъде но все пак има формула. Цивилизовано. Все пак това е формула, която... А от друга страна е оценката на техните позитиви. Затова, когато нещо ти не можеш да го прескочиш, не можеш да се бориш срещу него при положение, че имаш избиратели за тези хора. А по-добре говори и бъди легитимен и ги контролирай, отколкото излишни войни да се правят, които са нелогични, а в същото време реално те биват използвани. Те използват и те биват използвани. Добре, това означава ли, че варианта ГЕРБ, Демократичен България, плюс още няколко сходни с тях, ето примерно, евентуално нова формация... То това е варианта. То това е варианта. И между другото, две поредни легислатури, да не говорим и за предишната, за 40... Кажи парламенти, че хората за парламента, да разбират, да. Ами трябва да се научат. Да. ГЕРБ целенасочено започват да тласкат и да приравняват с ДПС. Но при следващия парламент, за да има правителство, партиите на статуквото, част, две трети от партиите на статуквото, трябва да влезат в коалиционно споразумение. И моята прогноза е, че това ще е между ГЕРБ и ДПС. И оттам на ГЕРБ със СДС, макар че СДС тук седи като няма по-скоро да това е, това е идеологическата платформа на ГЕРБ, с която те да се легитимират като продясна партия. Това е цел. И вече ще видим най-вероятно, аз тук не знам госпожа професора дали ще е на мое мнение, най-вероятно може да се търси хвърляне на мостове. С Итана. Ами те Итана ще се принудат, но по-скоро с партията на... С партията на харвардците. Макар, че искам дебело да подчертая, че партия МИР, това друг път ще направим едно предаване, тя е проруска формация парексалан. Проруска. Добре. Ако са те, сгрешиха ли партиите, че оставиха Румен Радев до този момент сам на политическото поле за президентските избори, което до голяма степен маркира и действията в следващия парламент, защото при президент Румен Радев парламентът ще изглежда и ще получава оценки по един начин. Самия Радев днес каза, най-после се върна парламентаризм. Аз не разбирам... Кое се върна на парламентаризм? Аз не разбирам, ако този парламент е емблема на парламентаризма. Само това, прощайте, че ви прекъсвам. Само това искам да допълня. Що за наглост е? И вярно, Румен Радев ни прави на идиоти. Ма как ще се е върнал в парламентаризма, като чуваме? И аз се седни на дебелия, това е цитат, пудъл, скъсени дънки, мета... Това е опростачване на българския парламентаризм. Много е шавлива тази булка. Много е шавлива. Но това е върха на сладоледа. Няма парламентаризъм. В никакъв случай това се доказва безапелационно с това, че няма за две поредни легислатури излъчено легитимно правителство. Ето това е доказателството, че парламентаризмът го няма в българския парламент, в българската политика. А може би това му е целта, да няма парламентаризъм, постепенно хората да са отчаяни от всички партии, той вече много ясно го казва и да дойде президентска република в вида, в който е в момента. Това много трудно ще стане при положение, че няма парламент. Тази президентска република е дълго лелеяна от него, но е трудно постижима. Защото много от основните партии, които задължително ще влязат обаче в парламента, няма да дадат своя глас за подобна формула, по простата причина, че в нашия вид демокрация, тя повече ще се изроди по посока на Путинова демокрация точно и президентска, така, отколкото френска, каквато би могло да бъде. Но задахте въпроса дали са сгрешили. Трудно е да кажа, тъй като зависи от тактиката. Забележете какво се случва всеки ден. Всеки ден скандали, разочарование, скандали, разочарование. Скандалите и разочарованието се пишат на гърба и на президента. В този смисъл, тези партии, които ще му издигнат контракандидат, могат, допускам, да изчакват, за да се кривата на разочарованието да върви надолу. Тоест средата, ситуацията, в която покаже другия кандидат, да бъде по-благоприятна за него. Тъй като Радев
се радваше доскоро, според социологията, на добри данни, на добри резултати. Въпреки, че тук пак слагаме една голяма скоба и удивителна. Радев не се харесва на всички. Радев се харесва на патриотично настроени избиратели. Забележете какво подчертавам. Патриотично настроени избиратели. Радев се харесва на част от... на всички избиратели на... На мутрите, на част от избирателите на Демократична България. Даже ми се струва, че избирателите на Демократична България биха гласували за него само за да не гласуват за избирателя на ГЕРБ, който е подкрепен от ГЕРБ. А нещо, което видяхме в София, между другото, с подкрепата така, за Марова. А не защото го харесват. А не защото го харесват. И това, и част от ИТН, разбира се, но част от ИТН, господавателите, те са господаватели патриотични, част от тях. Той затова малко се размиват в двете групи формации този тип профил на господавателите. Много е ясно, че той си има своите избиратели, но разширяването, т.е. намаляването, стесняването на тяхната група е от значение за фона, на който ще се появи новата кандидатура. Това е едната тактика. Другата тактика, която за мен обаче е много силна, това са американските избори. Вадите отрано кандидат-президентите, пускате ги на предварителни избори, както се казва, стигат двама, поне половин година тези хора се състезават за доверието на хората. И не да ми извадят в последния момент някакъв нов, а напротив, поне половин година ви имате две или три огромни тематични дебата. Тези хора обикалят страната, дебатират, за да може максимално прозрачно и максимално възоснова на доказателства и на реални впечатления избирателя да отиде и да си пусне гласа за един или за други. Това не беше ли модела излъчил Петър Стоянов в успешния президентски мандат? Ми да, те вкараха по едно време вътрешни избори. Ако си спомняте. Лицето Петър Стоянов, така, аз мога да споделя, като човек, който беше готов в инициативния кабинет за издигане на Петър Стоянов. Но Петър Стоянов, това е човек, който ние дълго време ще мечтаем за такъв президент. За съжаление, скоро време няма да имаме като него, а за огромно съжаление пък предчувствам, че още 5 години на Дондуков ще бъде сегашния господар. Петър Стоянов, желанието на Петър Стоянов е не да бъде издигнат от кандидатура от определена политическа формация, а от дясно центристко мислещите хора. Което той това едва ли ще го получи. Защото ГЕРБ, част от електоралната маса на Острана, от ДБ, ДАБ, всичките азбуки, то се объркахме и ние, анализаторите, за кои става въпрос, защото те преливат коалиции, напускат, па се женят, пък и така нататък. И затова Петър Стоянов, той има авторитет, между другото, той е разпознаваем в цял свят. Той е председател на фондацията на Бил Клинтън за Централна и Източна Европа. Така че той е много напред с материала. И ние бихме спечелили, ако имаме такъв президент, защото той поева в изключително труден момент за българското общество. Момент. Доста по-кризисен. Спомнете си средата на 90-те години. Така че аз не знам дали ще има такава кандидатура, която да консолидира всички истински дясно мислещи, а не олилавените, новите социалисти, които се отдеба. Проблема, само последно изречение, за да кажа защо това не може да се случи. Защото психологическия профил на лидерите на новите партии не са хора, които мислят в понятията на обединението. Да, не са идеологични. Те са изключително индивидуалисти. Да. Изключително. И подобен индивидуалистичен профил не предполага преговори за обединение около една кандидатура. Благодаря ви за това участие. И ние благодарим. Бързо ни свърши времето. Със сигурност обаче мисля, че се получи стойностен разговор, в който може да си извадите изводите. Все още има доста време до изборите. Останете с програмата на телевизия Скъпо.